Баки, защо открадна шапката на снежния човек? Защо открадна на човечето шапката? Защо му открадна шапката, бе? Хайде, върни му шапката. Абе! Хайде, върни шапката, хайде. Хайде, върни на снежния човек шапката, бъкстърче. Защо взе на снежния човек шапката? Хайде, върни му шапката. Бъкстърче, донеси шапката. Бъки, донеси шапката. Хайде, донеси шапката на снежния човек. А така, донеси я тука. Хайде. Хайде, донеси му шапката. Бъкстърче, хайде. Хайде, върни му шапката. Абе, не я късай, Бъкстър! Абе, чуваш какво ти казвам? Не късай шапката. Хайде, върни шапката на снежния човек. Хайде, Бъкстър! А предах да ядеш. Пусни шапката. Пусни шапката. Абе, чули какво ти казах? Пусни шапката. Бъкстър, пусни. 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 Пусни, шапката не е твоя. Бъкстър, пусни. Абе, чуваш ли какво ти казвам, бе? Пусни. Пусни, бе. Бъкстър. Не мога повече да се оправям с тебе. Пусни. Пусни, бе. Ще скъсаш тогава, не знам дали ме разбираш. Бъкстър, пусни. Пусни шапката на снежния човек. Бъкстър. Бъкстър, пусни. Пусни. Браво. Шапката не е твоя. Кълпазани. Бе, остави снежния човек, не му дърпай ръчичките. Остави снежния човек, Бъкстърче. Не дей да му... Защо го развали, бе? Голям си дивак. Голям си дивак. Бъкстър! Пусни! Пусни шапката, Бъкстър! Пусни шапката! Пусни! Пусни шапката! Чуваш ли, бе? Бе, ще се научиш ли да чуваш, бе? Пусни шапката! Пусни! Пусни, ще паднеш, бе! Пусни! Бъкстър, пусни! Пусни! Това са гаражи, бе! Пусни! Пусни, ще паднеш назад, виж колко е високо! Пусни! Бъкстър! Гледай какво е направи на парцал тая шапка! Их, че си дивани! Какво отново става и стига на снежния човек?